Знаеш ли, че стресът не е само в мислите ти, той е и в тялото ти. Тялото ти помни всичко, което умът ти се опитва да забрави. Истината е, че не си уморена само от това, което правиш по цял ден. Да бързаш, да бягаш на работа от вкъщи, на работа от работа в къщи, ангажименти с децата, в къщи домакинските ти задължения. Уморена си от всичко, което мислиш. От въпросите, които не спират в главата ти. И от отговорите, които не идват. И къде усещаш най-силно болката? В раменете ти има напрежение. В гърдите ти има тежест. Дишането ти е плитко. И дори когато спреш, тялото ти не знае как да се отпусне. Свикнала си да държиш всичко вътре и вече го носиш в себе си. Практиката е много важна, за да можем да помогнем на тялото и на себе си да отпуснем стреса и напрежението. Хайде да освободим малко от това напрежение заедно. Стисни раменете си силно нагоре и задръж няколко секунди. И след това изведнъж ги отпусни надолу. Още веднъж ги задръж нагоре няколко секунди и веднага пускаш раменете надолу. И така няколко пъти. Вдишане дълбоко и издишане през устата. И си кажи: освобождавам напрежението от тялото си. И просто го усети. Тялото започва да се отпуска, когато му позволиш. Ако сещаш, че носиш много, в моя Viber канал всеки ден правим такива практики. Пиши ми тяло и ще те поканя.